Хора, днес ще играем GTA 5 онлайн на едно R такова. Не знам как се казваше. Харесайте видеото и се абонирайте, моля ви. Искам да стигна през абоната, за да стигна лайф. Чакайте се. Ето това ще играем. Ще пусна, когато вече е готово. Добре, хора, вече нещо. Чахме тук да се стреляме. Вече за втори път го играл, четворката го минах и беше много яко. Сега пак искам да го направя, защото доста пари дава.
Човек. Човек, как са такива? Човек, колко шота му трябваше, за да умре, бе? Добре, за сега ще спра видеото на пауза, докато стигнем. Добре, вече стигнахме тук. И сега пак трябва да спра на пауза, за да стигнем, защото ако искате, няма да гледате повече време. Ще пишете в коментарите другия път, ако снимам пак клипче на GTA, да не спирам на пауза. Пишете, ако искате, ако не искате да не спирам, просто напишете, напишете в коментарите не изпирай или спирай на пауза клипчето, тъй че ваше е решението.
Тъй, че ще се видим на локацията вече, кога стигнем. Вече сме тук, стигнахме до дестинацията и сега не помня колко пари изкарваш. Но ако правите тази мисия, май трябваше бонус 50 000 всяка мисия. Не помня, обаче трябваше май така. И накрая ще ви дадат 250 000 или малко повече, не помня. Правиха май някъде след няколко време май да ви дават нещата там на 50 000, ама хората тъпото е, че нещо сега съм на петица и тъпото е, че на мен нещо не ми дава да такова, не ми дава да си ги направя на много патрони, на мен само на 500 ми дава. Ако знаете, ми кажете защо е така. Да, ето 50 000 ми даде. Отнема поне няколко секунди и тук не знам какво за Бога става, но има някаква война. Да. Не знам, просто някакви тук почват да се стрелят. Откъде да знам какво става за Бога. То просто става много голяма война. Дали... Хора, тук има някакви си много гадни такива онлайн играчи. Вижте ги, бе, само някакви много гадни играчи са тук. Ако не знаете как да направите private сервер, аз знам, обаче забрих къде трябваше да натискам. Моля ви, кажете ми, защото трябва ми, защото вижте какво става просто. Чакайте, искам да видя дали помня нещо. Ето. Май тук беше. Или не беше. Да, не знам какво натискам, обаче. Добре, не знам къде трябва. Трябва май тук нещо трябваше да се прави. Май така нещо беше, не знам. Дай да видим. Да. Така е било. Ако още се чудите как да си вземете един камион, сега ще ви го покажа. Чакайте. Сега ще ви го покажа. Ето този, всички ете тук без този. От тук
до тук. Е така. И пак тук. Всички тези, ако искате, аз вече съм си взела този. Трябва да си купите един гараж е такъв. Например, тук трябва да имате един такъв. Може да си го купите, май от тук нещо трябваше да си ги купувате. Да. Май е такова ли беше? Не. Чакайте. Не помня хора откъде беше, обаче купете си отвън, това е много хубаво и може с това да си купите едно нещо. Чакайте. Можете да си купите и това. И затова не помня какво трябваше да се прави. За косатката трябваше нещо в казиното да отивате. И да, аз само една мисия изпълних. Поне няколко лайка. Поне 5 лайка за пар 2. Айде, чао.